Декомунизацията е по какъв начин да бъде помогнато на демократичните процеси да могат да тръгнат по-лесно, да няма тази съпротива на комунистическата партия. Лустрацията. България е една от малкото страни, беше посочено, че не се направи лустрация. Но нека да бъдем обективни. Защо след като така наречени демократични сили през 1997 година взеха цялата власт, те имаха над 140 депутати, защо те не направиха лустрацията? Аз често казвам, че нито на БСП, нито на ДПС се сърдят, защото те не са обещавали да направят тази промяна в България. Демократите обещаха тази промяна. И аз много се радвам, че ние от една година в България имаме едно по-здраво мислещо гражданско общество, което критикува в момента това, което е неправилно. Защото сега е много лесно и аз да кажем, той Иван Костов е виновен. Не, ние сме виновни, защото не накарахме демократите да изпълнят тези обещания за отваряне на досиетата, те вместо да ги отварят да затвориха, за осъждане, за подпомагане на съдебната система, така че тази давност, за която се говори още тогава, да бъде свършена. Ако това беше направено, ние днеска нямаше да сме тук, т.е. ние пак можехме да бъдем тук, но си говорим за много по-приятни неща, което се надявам, сме живи и здрави след 10 години пък наистина да ги говорим тези неща, защото максимата по-добре е късно, отколкото никога е много по-вярно, отколкото ние да загубим и тези надежди. Осъждането на престъпленията не стана и ние не можахме да създадем като общество онази култура на памет, която се гордеят нации като Полша, като Чехия, които успяха да се преборят с Русия, да се вземат архивите от Русия, защото ако трябва да бъдем честни, има много архиви от нашата история в България, от това, което се е случило, много досиета включително, които са изнесени в Съветския съюз, в бившия Съветски съюз. На трето място, аз смятам, че и с това ще завърша, е, че ние все пак се движиме в една правилна посока, защото съдейки от тези мои малки опити, тази истина да бъде изкарана чрез сайтовете, които правя от вече 4 години, ми показва, че аз вече в поредица на няколко години по тази тема за досиетата за комунизма, което е дъвкано, предъвкано срещу нас, има огромна платена армия от манипулатори, които правят най-опасното нещо. Моята битка, и затова ви умолявам, вие, които сте преживели репресиите, не спирайте да ги разказвате. Не спирайте на вашите деца, на близки, на непознати, не спирайте. Много е важно. Бих желал да мога да дойда за по-дълго време тук, да направя интервюта, или вие, когато идвате в България, потърсете ме. Вече интернет ни прави директна връзка. Искам да направя с вас, с страдалците, интервюта, за да ги оставяме за младите поколения. Това е битката. Ние не можем да спечелим тези поколения, които са преживели това нещо, те не искат. И моите родители така не искат да си спомнят, защото те пък са живели през целия този комунизъм. Неприятно е човек да си спомня, че той е лъган през целия си живот. Е лъган. Но младите трябва да знаят защо. Защото в момента българската държава произвежда консуматори. Не произвежда граждани. Значи, докато това нещо не се преобърне, всяко управляващо мнозинство ще се изкуши, независимо от това, че някои се наричат демократите, много искат да се наричат демократи, ще се изкуши да манипулира това общество и то е много податливо на манипулации. И то много лесно се управлява. Защото ако имаш едно общество, което тъне в незнание, много лесно е да кажеш и те, между другото, в България се случи така, че целият антикомунизъм, цялата бол по всички тези престъпления, за съжаление, беше използван от демократите. Това държа да го кажа, защото смятам, че съм обективен. Те го използваха само в пропаганден план срещу БСП през всичките тези години, предизборно, когато идваха на власт, те забравяха за тези престъпления. За съжаление, това е факт. А БСП от друга страна използваше това, че тази носталгия, която се подхранва, за да говори и да заблуждава младите поколения, че на времето се е живяло по-добре, без да отговаря на две основни въпроса. Никога, аз винаги в моите изяви в България ги казвам.
И левите политици никога не обичат да говорят за две неща. Защо след като толкова е хубав бил комунизм, защо не е продължил да се строи? Защото е бил несъстоятелен. И второ, какво е завещал този комунизъм? Вътрешен и външен дълг, който ние не можем да излезем 20 години от тези дългове. И разбира се, една добре сдъвкана система от, вече знаете, от Държавна сигурност, които винаги си имаха паралелна власт и които винаги в ключови моменти, когато ние се нуждаехме от предсрочни избори, както миналата година, те блокират желанието на обществото, за да може да изтискат последните икономически ресурси, да могат да крадат, пак да са на власт и в крайна сметка да завещаят едно управление, което е много трудно да влезеш и да управляваш с положителни мерки. Трябва да се стяга колана. Приключвам до тук и бих наистина желал да поднеса сега тези документи.